Добре, завари. Добре, пред тях, така ли си говорим? Както вие казвате, да, това искате леко да пластиво, искате да говорим пред тях, пред микрофони, както да. Вие после ще направим изявление, както кажете. Както и сутринта на семинара казах, в Кърджали е най-доброто място, за да опровергаме всички приказки за етническа нетолерантност, да покажем, че българските мюсюлмани, мохамедани и християни могат да бъдат мост на приятелство, а не мост на разделение, защото действително най-лесно се драсва така клечката на етническия конфликт. За тези, които ще се опитат да спекулират. Изрично подчертавам, че нито ще правим коалиция, нито сме по-малко опозиционни, нито по каквато или да политическа тема, освен, че възродителният процес като метод, като средство, като начин е осъден отдавна от всички. Че както ГЕРБ има претенции, че много български мюсюлмани и мохамедани са наши кметове, общински съветници, членове, така и ДПС им. И тези хора не биват да бъдат мачкани, не биват да бъдат противопоставени, а точно обратното да живеят в мир и в съгласие. Деца викания с господин Местан никога не сме се срещнали месеци наред, нито в парламента, нито на кафе, нито никъде. Но мисля, че в днешния ден, когато и двамата се съсекахме тук в Кърджали, вие присъствате на нашия семинар тридневен, беше добър знак за всички граждани на България, че над политиката стои стабилност, стои етническа толерантност. Става въпрос за една нормално отношение между противниците в политиката. Всъщност, вие поставите ли въпроса за зам-председателското място на ЦИК? Да, поставих, разбира се, и господин Местан ми даде неговата разбивка, защо считат, че поставени наравно с Атака, с по двама души, са ощетени. Но се разбрахме по тази тема в понеделник при президента, да се води дискусии. Сега сама по себе си тази среща е, разбираме, сензация, но политиката не е сензация. Затова ще говоря сериозно за срещата и много бих искал тази среща да не се опорочи, още по-малко бих искал да не се профанизира. Предисторията ви е ясна, от медиите чух анонса на господин Борисов, че е в Кърджали, понеже е знал, че аз тук, че би приел да пием кафе, ако го поканя. Въпроси на възпитание, въпроси на първо на възпитание и на, може би, на някои особености на всички мои избиратели. В такива случаи се казва да, така сме възпитани, такива са традициите. Че споделя целите на възродителния процес, но се разграничава единствено от методите му, дали продължава да бъде актуална теза. Другата тема, която аз поставих пред него, е за нерешения проблем с формирането на ЦИК. Дадох му в писменна форма наша позиция, вече и изчисления. Третата тема, която обсъдихме, е за езика и стила на предизборната кампания за български представители в Европейския парламент. Мисля, аз анонсирах подобна теза вече от Плевен. Призивам и към всички, в това число и към господин Бойко Борисов е да водим тази кампания на един коректен, толерантен език, така, щото да не допускаме в
вътрешно-политическите различия, дразги, да погълнат изцяло европейската проблематика. Аз мисля, че при една тотално негативна кампания няма да имаме висока активност, защото негативната кампания оголосква избирателите. Ние бихме се радвали на много по-висока избирателна активност, от която имаме интерес абсолютно всички партии, ако езикът не е по-толерантен, по-коректен и не заглушим европейската проблематика с вътрешно-политически скандали. Yeah.